Що ще изявиш? Що се прави сега? Се прави, кур се прави. Треба на пръч. Не, виж, гледай лис, гледай. Багрен капитолец, на пръч. А това парче, яде ли го? Не го пръч. Може това пръч и гледай на микрофона пръч. Яко бране на багрем сред нощ, пръче да не остане гладен. От не може па да пръца козите, мора да се зареди яко. Чекай, дека иде са избегам. А нон-стоп ле го раниш пръче. Друго, що ще изявиш за фановето? Това стегло трябва да се окачи цяло на фигурата. Не може да го отнесем, и много е. Яко картење сред нощ. Сред нощ картење на як багрем. Не може да го отнесем. Манила нема ли? Да го вързем за куката. Що ще изявиш? Що се прави сега? Се прави, кур се прави. Треба на пръч. Не, виж, гледай лис, гледай. Багрен капитолец, на пръч. А това парче, яде ли го? Не го пръч. Може това пръч и гледай на микрофона пръч. Яко бране на багрем сред нощ, пръче да не остане гладен. От не може па да пръца козите, мора да се зареди яко. Чекай, дека иде са избегам. А нон-стоп ле го раниш пръче. Друго, що ще изявиш за фановето?